Здравейте на всички, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и добре дошли в едно ново видео, в което ще направим анбоксинг на два продукта. Първият продукт е микрофон със стойка и вторият е на Razer Kraken X, мултиплатформата. Така, мисля да започнем първо с микрофона и стойката. Сега ще ви покажа как изглежда самата кутия. Ето, някаква си марка, A+. Не съм ги чувал. Сега ще ви покажа какво има и в самата кутия. Машинки, хакери и хакерки. Ето, това са нещата в самата кутия. Да. Започваме. Какво започваме? Ето, с това нещо. Ще си го сложим на стойката. Ще видя кога ще го направя обаче. Поп филтър. Много добре. Ето, тук ще си оставям нещата. А така. Ето. И това нещо, което се слага на самият микрофон, малко е омачка, но ма се оправи. Ще го оправим. Няма къде да отиде. И него ще го сложим тук. Ето го и самият микрофон. Сега ще ви го покажа. Изглежда много симпатичен. Ето го, самият микрофон. A+. Адриан Плюс. Това е марката. Ето го, симпатичен микрофон. Ще го оставим тук. А и като цяло, по-важното в това видео е, че ще тестваме микрофона. Няма да го поставим, просто ще го тестваме с филтри и без филтри и ще тестваме и самите слушалки. И техният микрофон, много ми е важно да видим дали ще бъде по-зле от този микрофон, от който ме чувате в момента. Това е кабела. Сега тук се затрупаме. Ето я и самата стойка. Сега ще я разпечатам, да видим. Ето я, симпатична е. Добре е, добре е. Не е зле, не е зле. Харесва ми. Ето тук ще си я сложим. Ето в това нещо ще сложим и самият микрофон. Доста неща, доста неща. Доволен съм. Беше на промоция в EMAG. Цената ми допадна и реших да си го взема. Ще оставя линкче за самият микрофон в описанието. И ето с това нещо ще си захваним и самата стойка, да не го разпечатвам. Така. Сега ще направим бърз анбоксинг и на самите слушалки. Оп, ето ги и слушалките Razer Kraken X, мултиплатформата. И те ми излязоха доста на оферта. Доста бяха намалени, така че защо да не се възползвам. Може би микрофона няма да е много хубав, но важното е звука на самите слушалки да е добър. Така, отваряме, това е кодчето. Това е самият код, който ще трябва да напишем после, трябва да си стеглим едно приложение, после ще ви покажа, ако не знаете какво е. И така, оставяме кода тук. Някакви хартийки, не ни интересуват, директно ги махаме. Сега ще видим и самите слушалки. Хвърляме ги тези кутия от тук. Сега ще съборим с кутията, което е добре. Няма как да не съборим. Борба е. Трябва да има. Ето. И самите слушалки, които нещо фръкна. Нещо счупихме. Не, това е самият кабел. Так му викам, почупихме слушалките още преди да сме ги пробвали. Ай, бъдете са, бе! Ще ви банна слушалки такива. Ето ги и самите слушалки. Ето ги. И самите слушалки. Това е микрофончето. Доста е мекко, доста е гъвкаво. Колко се разтягат? Това е максимума. Добре е, добре е. Не са толкова зле. Така, така. Еми, като цяло, това е нашият бърз анбоксинг на двата продукта. И следва в моментът, който най-много ви интересува, самият тест на микрофоните. Така че, ще се прехвърлим директно на компютъра и ще тестваме и слушалките, и микрофона. Така, вече сме на компютъра, тестваме микрофона без всякакви ефекти, без всякакви глупости, без това нещо, което ползвам за старите си слушалки, то подобрява звука и го усилва отделно. Както виждате, чува се пръщение, не е много качествен звука. И така то. Сега ще тестваме и вторият начин. Добре, хора. Това е вторият начин.
може би малко по-добре се чува, без разни пращенията и такива ти неща, но пак не е кой знае какъв звукът. Но не очаквам нещо по-различно от този микрофон. Затова сме се взели в друг или ще ползваме пак старите слушалки. Сега ще пробваме трети начин. Ще сложим ето това нещо и ще пробваме отново звукът на микрофона. Дали ще се промени? Айде и трети опит. Така, това е третият опит. Може би сега се чува най-добре, поне аз така си мисля. После ще видя след видеото. Така че, дам. Това е микрофона като цяло. Сега бих искал да ви покажа нещо. Да ви покажа какво трябва да си изтеглите, ако случайно имате тези слушалки. Ако имате по-точно такива слушалки. Махаме ето това нещо. Ето това нещо като цяло ви трябва, за да си подобрите звука на слушалките. В момента го сменяме на това нещо. От тук се включва. Но преди да влезете тук, трябва да си направите регистрация. Както виждате, това е сайтът. Ще оставя линкче в описанието, който има слушалките. И предполагам, че не знае как става това нещо. Оставям линкче. Ето тук въвеждате си кода, който и аз имам. Ето, няма да ви показвам. Въведох си кода от това нещо. И всичко е точно. Звука се подобри. Да, както ми казаха двама-трима пича. И така, това е с слушалките. Тества ги, чух звука, хареса ми, звука ми хареса. Микрофона може да не ми хареса особено, но звукът е добър. Така че съм доволен, аз ги взимам като цяло за музика. Не да си записвам видеята с тези слушалки. Сега ви предлагам да тестваме микрофонът, който мисля, че има доста по-добър звук. Така че ще го тестваме без филтри, с филтри и така нататък. Така, време е да тестваме и самият микрофон. Това е звукът му без ефекти, без филтри. Така че, дам. Мисля, че звукът е добре. Сега ще му сложим и филтри. Така че, сега ще го тестваме за втори път. Ето, в момента му сложихме и филтър. Така че предполагам, че се чува добре. Така, това е от близко разстояние. Как се чува с филтри? Забравих да тествам как се чува без филтър от по-далече. Сега ще тестваме с филтър, е така, малко на разстояние. Не знам как се чува. Предполагам, че звука се разпръсква. Не е много добър. Така, ето. Едно, две, три. Проба. Ето тук, ако го сложим. Не знам дали се чува добре в момента. Така че дам. Сега ще го тестваме и без филтрите. Ето, в момента е без филтрите. Сега ще отдалечим. Едно, две, три. Проба. Здравейте, здравейте. Така, така е от по-близо. Така че, тествахме микрофоните. Това ще бъде за днешното видео. Ей, сега ще се прехвърля на старите си слушалки. Така че, дам. Така, това беше всичко за днешното видео. Тествахме двата микрофона. Не знам колко съм поуправил настройките. Трябва да поразцъкам още малко, каквото било било. Това видео. Ще видим дали ще си направя стойката и ще си сложа микрофона или ще бъде от Razer-а. Така че, да, върнах си филтрите на старите слушалки. Чувам се както обикновено. Както казах, не знам дали съм проверил всичко, дали съм направил всичко както хората. Говоря за самите тестове и на двата микрофона. Но каквото такова, ще си поиграя днес или утре, да ги разгледам, да ги разуча. Да пробвам най-различни неща. Ще пробвам микрофона, ако го свържа отзаде зад компютъра, а не отгоре над компютъра. Как ще се чува. И така, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте. И до следващия път. Така че, чао-чао.